Искаш да свалиш излишните килограми? Поръчай от Слабин сега на телефон 0700 700 само за 29 лева. От Слабин е резултат от 15 годишните изследвания на световно признатия български учен професор Столетников и представлява комбинация от 9 билкови екстракта, 100% натурален, 100% веган продукт, без ГМО, без глутен, без холестерол, без изкуствени консерванти, отцветители и подобрители, без нежелани странични ефекти и без йо-йо ефект. Множество научни изследвания доказаха, че от Слабин няколко пъти по-ефективно редуцират теглото в сравнение с други добавки за отслабване. От Слабин топи вашите мазнини, докато вие си почивате, хапвате любимия си шоколад и дори докато шпионирате съседите. Хилядите доволни клиенти вече споделят резултатите от Слабин във форумите. Нека видим някои от тях. Крисия пише: момичета, аз ползвам от Слабин и съм много доволна. Благодарение на него свалих първоначално 7, а сега съм с цели 15 кг надолу и то за 2 месеца. Даже не се ограничавам какво ям. А ето какво казва баронесата. Здравейте, мацки, аз съм нова във форума. Една моя позната пи от Слабин и отслабна толкова много, че не можах да я позная. Присъединете се към хилядите доволни клиенти. Поръчайте от Слабин сега на телефон 0700 700 само за 29 лева. И всички обещават чудеса, ние даваме гаранция. Ако закупите от Слабин и не сте доволни от резултатите, ние ще ви върнем парите. Поръчайте в следващите 10 минути и ще получите втора опаковка от Слабин напълно безплатно. Доставката е безплатна за цялата страна.